Добъл от деветия кръг на редовния сезон Зона Запад в втория ешелон на българска баскетболна лига между съставите на Волтрон Атлетик и на спортни настилки Zoom Design. Отборът на Волтрон в бели спортни екипи в следния състав. С номер 0 Николай Василев, 4 Мартен Младенов, 5 Янко Минков, 6 Божидар Костадинов, с номер 7 Стефан Якимов, 8 Илиан Василев, 9 Самуил Владимиров, 10 Йоан Пенев, 12 Константинус Ифантис, номер 20 Константин Касъров, треньор Николай Даганов. Състава на спортни настилки, който е в черни екипи, а съперника им в бял, с номер 0 Валентин Кунтаров, 1 Красимир Кирилов, 7 Георги Тилов, 10 Адриан Дончев, 23 Марин Димитров, 25 Ангел Бартанов, 56 Николай Мораров, 68 Виктор Виденов и 96 Драгомир Цанов. Току-що прозвуча и първия сирийски сигнал на този двобой, който е поверен на реферите Иван Меториев и Мохамед Алкурди. От какви позиции влизат двата отбора от тази западна Б група на българска баскетболна лига? Волтрона е на седмата позиция, общо 8 отбора са тук, с една победа и 7 загуби. Абсолютно същия актив и техния съперник спортни настилки Zoom Design, който също е с един успех и 7 загуби, така че двата отбора са в дъното на класирането с по една победа. Явно всеки от тях ще търси втората днес. Те се срещнаха вече веднъж във втория кръг на редовния сезон. Сега отбелязваме и първи точки за спортни настилки. Отлично изпълнение тук. Ако не се лъжа на Красимир Кирилов с номер 1, но не бях много сигурен в изпълнението. Сега обаче веднага тройка връща Стефан Якимов за Волтрон. 3-2. А в първия двобой помежду им, във втория кръг, отборът на спортни настилки Zoom Design се наложи с 73-59, така че Волтрон със сигурност ще искат днес да се реваншират и на съперника, и пред своите почитатели. Отново виждате, трибуните са празни. Още една тройка сега. 6-2, много бързо белите успяха да вземат превес с две отлични изпълнения от зоната за три точки. След малко ще ви кажа и стартовите петиции. Малко трудно, тъй като един от играчите, виждате го в момента, който пропусна от гостуващия тим, е без номерация, но все пак ще се опитаме в хода на играта да видим кои са останалите, които започват. В тази западна Б дивизия на българска баскетболна лига лидер е състава на Фудкорт. Вече видяхте два мача на този отбор на живо в ефира на B1B Sport TV. На второ място са спортни таланти с 13 точки. Фудкорт с 8-0. Пълен актив. Спортни таланти 13 точки, 6 успеха и 1 загуба. На трето място е тима на Брикс с 12 пункта, 5 успеха и 2 загуби. На четвърто място е Вис с 11. 3 победи и 5 поражения. На пето е втория тим на Политехника с 10 точки. С актив 3 успеха, 4 поражения. Същия актив 3-4 е и състава на THC на 6-то място и разбрахте на 7-то и 8-то Волтрон и спортни настилки Zoom Design. Така че бих казал дерби на дъното в тази западна Б група. Естествено е твърде рано да правим каквито и да е било оценки. Сега опит за технично отиграване. Тук плеймейкъра на спортните настилки, 96 номер, Драгомир Цанов, много опитен, на 40 години, 176 см. Предимно опитни са играчите на спортните настилки, докато във Волтрон има комбинация между опит и младост. Сега нашия добър познаник Константин Касъров, благодарение на когото по принцип получаваме информация, предварително вече е на полето и с номер 20. Да видим как се справя, освен с микрофона и на сирийската маса, сега и с оранжевата топка. Топката остава във владение на гостите. А освен 96 номер, казах ви за спортни настилки Драгомир Цанов, с номер 1 на терена и Красимир Кирилов. С номер 25 виждам Ангел Братанов. Край на времето за атака тук. Не успяха да се
справят по най-добрия начин. Ето и първи точки за Касаров. 2 за него, 8 на 2 за Волтрон. Разписа се центъра на домакините. На 34 години е той, 198 см. Буквално истинска енциклопедия за информация в поне в западната зона, в Българска баскетболна лига. Поиска нарушение сега. Няма кой да му ударя от двамата съди. С номер 5 за Волтрон е Янко Минков. Също много опитен състезател. Виждате го. До него с номер 6 видяхме Божидар Костадинов. Отново Касаров, този път от тройката. И отново е точен. 5 точки за Константин Касаров и много силни минути за Волтрон. 11 на 2. Нямат отговор техните съперници. С номер 68 за тях е Виктор Виденов. Сега играещия треньор е това на тима на спортни настилки. Така че може да дава указания и от отбеляза две точки, но няма как да ви кажа в чия актив влизат те. Мога да предполагам, че това само може да е номер 0, Валентин Кунтуров, но само предполагаме. 11 на 4. Няма как да се ориентираме и по шортите, тъй като и там няма номер и те са по-различен дизайн. Но все пак това е отбора на спортни настилки Zoom дизайн, така че нормално да имат различни дизайни в кръга на шегата, разбира се. Не успяха сега Волтрон да реализират отново плеймейкъра на гостите Драгомир Цанов. Отново добавка на Касаров. 7 точки вече в неговия актив. И резултата става 13 на 4. Приполовихме вече първата четвърт на този двобой. Да ви анонсирам още от сега, че от 15 часа отново в ефира на Биоамби Спорт ТВ ще наблюдаваме и още една среща, този път от западната група на Българска баскетболна лига между втория тим на Балкан и Fab Five. А черешката на тортата в днешният ефир на Биоамби Спорт ТВ е европейската квалификация по футзал между съставите на България и Армения от Двореца на културата и спорта в зала Конгресна във Варна от 18.30 заради военната обстановка в Армения. И двата мача ще се играят. Сега обаче облязваме още една тройка за Волтрон. 5, 16 на 4. И двата мача ще бъдат в Морската столица. Първият днес, а другия в сряда от 17 часа. Отново от Двореца на културата и спорта. И отново на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ. Да пожелаем успех на нашите национали по футзал, но за това ще говорим малко по-късно. Сега отделяме нужното внимание на това, което правят най-вече играчите на Волтрон. Нарушение тактическо, тъй като се откъсваше сам Красимир Кирилов. Бе фаулиран. Смяна в състава на домакините. Напуска номер 6. Божидар Костадинов. Да видим кой влиза на негово място. Кирилов сега ще изпълни. Два наказателни удара. Малко да повеличи скромния точков актив на тима си. Пета точка. И трета в актива на Красимир Кирилов с номер 1. Центъра на тима. Той е също много опитен. На 46 години. 2 метра е висок. Не успя при втория. 16 на 5 е резултата, но топката ще остане във владение на играчите в черни екипи. Още една смяна сега в състава на Волтрон. Напусна Илиан Василев. На негово място сега ще ви кажа кой е. Този младеж. Отлично изпълнение от тройката на Драгомир Цанов. 16 на 8. Показаха, че също могат да стрелят от зоната за 3 точки. С номер 9 е това. Самуил Владимиров. Той е само на 20 години. И отново бележи Касаров.
Самуил Владимиров, плеймейкъра на 175 см. Вече 8 точки за Касъров. Т.е. 9, ако не се лъжа, точно така 9. И сега възможност да обележи 10-та. Истински лидер до момента на Волтроне. Касъров ще успее ли от линията? Да, без проблем. 19 на 8 за домакините в тази 6-та минута от началото на двобоя. За сега отборът на Волтрон взима реванш, макар и твърде рано. Пита втора тройка поред, хареса му явно на добавка. Сега обаче на номер 25 и Ангел Братанов. Също много опитен на 41 години. Защото виждате, че преобладават опитните играчи. Другия въпрос е дали ще издържат физически състава на спортни настилки Zoom Design. Селиски сигнал тук. Топка за гостите. Още една смяна напуска Стефан Якимов за Волтрон. На негово място. Сега ще ви кажа кой е. Още една тройка за гостуващия тим. В случая дали 3 или 2 точки беше на линията точно. Касъров сега успокоява своите съотборници да не бързат. Има достатъчно време за атака. По принцип нито един от двата отбора не използва максимално времето си. Зато отново стрелба. И тук също в тима на Волтрон има играч без номер. В процеса на играта трябва да уточним кой е. До тук добре беше комбинацията, но завършващия удар не се получи. Но играещия треньор Виктор Виденов. Отново Касъров и отново тройка. Виждате с какъв мощен рев надава. Наистина истински топ реализатор е Касъров за своя тим. 22 на 12. Две минути до края на тази първа четвърт. Реши сам да завърши атаката плеймейкъра Драгомир Цанов. Не се получи. Числено предимство сега. Пропиляха го обаче домакините. Мога и малко по-концентрирано действат. Сега две точки за гостуващия тим. Дело на Цанов. 22 на 14. Още една смяна за домакините. Напуска Божидар Костадинов. На негово място с номер 4 Мартин Младенов. Само на 18 години. Ето това е най-младия от двата отбора. Но който има право да играе, тъй като е навършил 18 години. Знаете за заповедта. От 18 години във всички спортове. Именно за това бяха отложени доста срещи и във волейбола, и в баскетбола, и в хандбола. В родните ни първенства. Събудиха се малко спортни настилки, но здрава битка тук, кой ще успя да овладее отново Касъров. Най-вероятно ще завърши сам. Този път обаче не се получи пробива. Но Цанов реши да действа комбинативно. Още две точки за гостуващия тим. Дело на Краси Кирилов. 22 на 16. Виждате, от 12 точки вече пасил е стопен на само на 6. Още една непреизвикана грешка и възможност за гостуващия тим. 2 на 1. Да видим, сега ще бъде ли зачетен коша. Може и малко по-сигурно да го реализират там. Реализира. Това означава, че коша е зачетен. Вече 22 на 19 за Волтрон.
срещу спортни настилки. Само 3 точки разлика. Събориха се играчите в черни екипи последните секунди, минута 2 бих казал на първата четвърт, от която има още 15 на секунди, но имат 5-6 само за атака. Младенов, отново Касъров. Опита тройка, този път не се получи. И ще имат на разположение 6 секунди за атака. Спортни настилки. Ще успеят ли да се организират за толкова кратко време? Нарушение в нападение извършил Кирилов. А сега по-малко от 2 за атака на Волтрон. Трудна работа. Явно ще опита стрелба от централната линия. Дори и зад нея. Никакъв шанс. Така първата част между съставите на Волтрон и спортни настилки завършва при резултат 22-19. Край на кратката почивка. По-свежи, като гледам, излизат домакините от Волтрон. В бели екипи да повторя още веднъж за тези от вас, които по-късно се включили в нашия ефир. Срещу тях в черни екипи състава на спортни настилки Zoom Design. Девети кръг, западна Б група, българска баскетболна лига, зала Свети Георги. Пряко в ефира на Биламби Спорт ТВ съди Иван Методиев и Мохамед Алкурди. 22-19 за Волтрон след първите 10 минути игра. Кои започват тази втора четвърт? Плеймейкъра, виждате в момента, за гостите с номер 96. Драгомир Цанов. Кирилов, който е най-резултатният играч за тима с 7 попадения. Цанов има 5 и така поне според моите скромни прогнози състезателя без номер е номер 0, Валентин Кунтуров. Също с 5 точки. На наказателната линия сега е Кирилов. Успя при втория си опит. 8 точки за него. 22-20. Най-резултатен за Волтрон с номер 20. В момента обаче си почива е Константин Касъров. Отлично изпълнение. 3 точки сега за домакините. Кой ги реализира? Мисля, че това беше Стефан Якимов. Точно така. Който вече има 9. Отново опит за стрелба от зоната за 3 точки не се получи. Илиан Василев с номер 8, с номер 4 най-младия на терена, казах Мартин Младенов, само на 18 години.
с шестия Божидар Костадинов свърши времето за атака и тук също има един играч неидентифициран до момента, без номер на гърба. Няма как да искаме по-високо темпо, все пак да не забравяме, че това е Б група, Запад, център. Още едно добро изпълнение сега на гостуващия тим. 26 на 22. Точките са за номер 12, виждам на гърба. Нямаме такъв в тимовия лист, но... Още две точки. Божидар Костадинов бележи тук. 28 на 22, ако не се лъжа. Продължава атаката на спортни настилки сега. Крайна сметка има корекция явно на електронното табло. 27 на 22 за Волтрон. Атака на съперниците им. Добавка и... Отново за състезателя без номер, който аз така си мисля, че е Кунтуров, но ще видим. Ако е той, 7 точки за него. 27 на 24, доближават се все по-плътно съперника сега. Успя да овладее борбата обаче Божидар Костадинов. От много трудна позиция стреля. И от третия опит, току-що влезлия Касаров отбеляза, но няма да бъде зачетено това попадение. Нарушение срещу него при опита му за стрелба. Да, има уточнение все пак. Къде ще продължи атаката? Естествено, че няма натрупани достатъчно отборни нарушения. Касаров отново е фаулиран. Само за 10 минути той отбеляза 19 точки и спечели 5 борби, което се наистина впечатляващо. Сега има възможност да увеличи аванса, който по последни изчисления е само една точка. Бележи Касаров, 28-ма и 20-та за него в актива му. Наистина, явно доста зависи играта на Волтрон от това дали е на терена или на резервната скамейка Константин Касаров. При втория също запази концентрация. 21 точки за 13 минути на терена. Наистина си е много добър атестат за качество. Нарушение сега на домакините. Извършил го е Илиан Василев с номер 8. Продължава атаката на гостуващия тим. Опит за стрелба от зоната за 3 точки на Марин Димитров. Несполучлив. Сега още една тройка, т.е. опит за тройка на Ангел Братанов. Също не успя. Тук също не точна стрелба. Спечели тук борбата Касаров. 6-та за него. Няма да изненадам никой, ако от сега прогнозирам, че ще мине, ще направи дабл-дабл играча с номер 20 в състава на белите. Още една тройка и в неговия актив, естествено.
24 точки и 6 борби. Виждате, след като влезе в игра, веднага се увеличи разликата в полза на тима в бели екипи. Нарушение сега изново на играч на домакините. 5 минути до края на първото полувреме. 6 точки пред нас за Волтрон срещу спортни настилки Zoom Design. По-силно започнаха белите. Дръпнаха напред с 10 на 12 точки. След това успяха да стопят до 3 само пасива съперниците, но в крайна сметка последните минути се движи около 5-6 точки. Разликата отново е 5, 32 на 27. ...29 след добавката. Отговора да видим сега на домакините. Дали традиционно през Касаров, пас към него. Добре е блокиран там, отказа се, е много правилно решение, тъй като нямаше как да... Спечели си борбата тук, браво на Божидар Костадинов. И отново нарушение срещу Касаров. Истинско бедствие той за играчите в черни екипи. Трудно се опазва. Много бърз, техничен. С хубав дрибъл и труден за спиране. Сега да видим, ще продължи да бележи от наказателната линия. Прави го. 25-та точка за него и 33-та за тема. Виждате, 2/3 от точкови актив е на Касаров. И при втория опит. 34 на 29, но в играта се за сега баскетболистите не успяха този път чрез Марин Димитров на спортни настилки Zoom Design. Сега влязала и Стефан Якимов с номер 7. Виждате, дриблира в момента. Пет секунди до края на атаката на домакините. Реши да стреля тук Константинос Ифантис. Това е гръцкият състезател на Волтрон. Сега и неговия колега в другия отбор бележи още 2. Хубав пробив, но недобър завършващ удар на номер 7 Стефан Якимов. 34 на 31. И каква тройка тук. Равенство в резултата. Наистина много добро изпълнение. Явно не очакваха. Може би... Да, бе оставен непокрит със сигурност, но без проблеми се разписа тук номер 25 Ангел Братанов и изравнява резултата. И плеймейкъра в момента е на скамейката. Сега добър шпагат пък на номер 6 Божидар Костадинов. С крак успява спре атаката тук. Така 3 минути и половина преди края на първото полувреме. Равенство в резултата между Волтрон и спортни настилки. Виждате, трима резервни състезатели на резервната скамейка на спортни настилки Zoom Design. 4 са те на Волтрон, така че е сравнително равностойно. Но ви казах, нали, че по-опитни са като години, имам предвид гостуващия тим, така че въпросът е дали ще издържа физически до края на двубоя. Топката е напуснала очертанията на терена, е не само топката, ами и състезателя, който е владееше. Това е номер 8. Илиан Василев. И за първи път от началото на двубоя ще имат възможност да поведат в резултата. Благодарение номер 25 Ангел Бартанов, който преди малко реализира тройка. Сега спортни настилки Zoom Design повеждат с 2 попадения. 36 на 34 за гостите в този двубой. Къса стрелба на гръцкия състезател Константинос Ифантис.
Той също е доста опитен, на 51 години. Но адмирации за спортното му дълголетие. Както казва Стоичков, който може го може, независимо от възрастта. Ето това е най-опитният, да кажем, играч на полето в момента. Константинос Ифантис от Гърция на 51 години, 185 см. По принцип, като тежко крило се подвизава. Тежко се предвижва. Така... Шегувайки се, разбира се. Сега добра отнета топка тук. Борба на Андриан Дончев с номер 10. И отново Братанов. Този път се отказа. В игра е играещият треньор Виденов с номер 68. Нямат много време на разположение. Последни секунди на атаката. Възможност за добавка. Правия. Точно така. Андриан Дончев бележи още две точки. И спортни настилки повежда вече с 38, а 34. По-малко от 2 минути до края на първото полувреме. 12 са отбелязали срещу 19. И именно за това неточен пас. Сега е досва се Касаров на Самуил Владимиров. Младежа не успя да го поводят. Тук отново продължават да бележат. Този път Виденов 34 на 40. Много добра серия на спортни настилки. 8 поредни точки срещу нито една на Волтрон за последните 2-3 минути. Няма нарушение сега и срещу Касаров. Като че ли успяха по някакъв начин да не го неутрализират основният реализатор на съперника и това им носи успех. Има върху какво да помислят за играта си последните няколко минути в почивката играчите на Волтрон. Още една тройка. Този път на току-що влезли е плеймейкър Драгомир Цанов. И разликата вече е 9 полза на спортни настилки, след като губиха с 12. Наистина хубав обрат. Надявам се, че такива предстоят и през останалите две части. Нарушение срещу Касаров, но няма да изпълнява, тъй като все още няма необходимия брой от 5 отборни фаула за гостите. Има достатъчно време за атака сега. Отново към Касаров, този път е оставен под коша. Пропусна и той. Добре се справи отново Дончев, печели втора борба. Наистина, нещо става с тима на Волтрон и съперника е на път да се възползва по най-добрия начин. Сега обаче именно играещия треньор Виктор Виденов пропусна да направи разликата още по-голяма. Ето една тройка, която ще им върне малко настроението. 37 на 43, последни 20 на секунди на това първо полувреме. Тройката бе на Божидар Костадинов. Да, виждаме, че с номер 10 се появи и Йоан Пенев, друг от младите състезатели. 10 секунди до края на това полувреме. Ще имат ли възможност да я завършат атаката? Крачки са оцелени на Адриан Дончев в важен момент тук. 6 секунди на разположение за Волтрон да върнат още 2 или 3 точки. Естествено, че Касаров ще се заеме с ситуацията. Не, тук не познах. Буквално с сирената стрелба на Костадинов не е успешна. И така, първото полувреме между съставите на Волтрон и спортни настилки Zoom Design приключва при резултат 37 на 43. Само през вторите 10 минути Волтрон обеляза 15 точки срещу 24 на съперника и съвсем логично ще трябва да анализира грешките сега на почивката. След кратко прекъсване ще се върнем отново в залата Свети Георги в София, за да проследим и второто полувреме на този двубой от деветия кръг на редовния сезон в западната Б група на Българска баскетболна лига.